Добро утро и добре дошли в Healthy Morning по единствената здравна телевизия Код Health. Темите днес са свързани с детското здраве и дали децата са уязвими към коронавирусната инфекция. Преди всичко това, в следващите минути, Код Health препоръчва. Сега! Вие сте с рубриката Код Health препоръчва. Днес на вниманието на всички дами, които ни гледат, а със сигурност и на много господа, ще ви разкажем за това как се отслабва здравословно за нашата секси лятна фигура. Деси Славова е здравей, до мен. Здравей, не, здравей, да. Деси. Най-накрая дойде така желаната и чакана от всички пролет. Както знаем, след нея следва любимото лято и силно се надявам и пожелавам всички да имаме възможността това лято да отидем на почивка, както в България, така и извън нея. Всички се надяваме. Още по-чакано и по-желано е лятото, дори да, полета. Да, разбира се. А пък през тази така неприятна за всички нас карантина ни се случи да натрупаме малко излишни килограми и се чудим как по здравословен начин да се отървем от тях. Днес ще си говорим точно за това, за здравословен начин на отслабване с пробиотици Pro-Lact. Има такъв? Има, разбира се. Важното е да отбележим, че отслабването е полезно и е добре за нас тогава, когато е здравословно и ние и организмът ни се чувстваме много добре. Пробиотиците на Pro-Lact се грижат за баланса в нашия организъм и за добрите бактерии. Има проучвания, които до момента са стигнали до извода, че хора с по-високо тегло имат повече микроорганизми в сравнение с хора с по-ниско. Това също така е в следствие на веществата, които нашият организъм успява да преработи и такива, които задържа. За това, поради тази причина, се натрупват и килограмите. Има много ниско въглехидратни диети, които са бедни на фибри и по този начин намаляват нивото на полезните бактерии, а това изобщо не е добре. Затова към този тип диети е препоръчително да се добавят пробиотици на Pro-Lact. Защото... Много е важно да се знае това. Да, важно е. За да се подхожда отговорно и към свалянето на килограми. Да. Бактериите от типа Lactobacillus помагат именно в тази насока на нашият организъм. Също така, Pro-Lact са български производители и благодарение на техният иновативен биотехнологичен процес, продуктите, пробиотиците са почти безлактозени, което е полезно за нас, както знаем. Pro-Lact Slim е пробиотична храна, която е обогатена с лиофилизирани плодове. Те са папая, зелен пъпеш и грейпфрут. Всичките чували сме, че са много полезни за нашето здраве и точно в подкрепа на това, че искаме да свалим някой друг килограм. Виждаме сега конкретните продукти на Pro-Lact, които са полезни за нас и можем да използваме, когато искаме да редуцираме част от теглото си. Pro-Lact Slim, каза ти, има и Pro-Lact Slim Plus. Има и Pro-Lact Slim Plus. Първо ще си поговорим за Pro-Lact Slim. За плодовете. Папаята обогатява нашият организъм с витамин С и е бедна на калории. А зеленият пъпеш пък ни дава витамин А, Б, С, Д, мед, желязо и все полезни съставки. А пък грейпфрутът е сред най-вкусните цитрусови плодове и помага за разграждането на мазнините, ако се консумира ежедневно. Може да си направим извода, че в комбинация тези плодове действат феноменално на нашия организъм. Следващият пробиотик е Pro-Lact Slim Plus, който е под формата на капсули. Когато двата пробиотика се включат към нашата диета, действието им е наистина доказано и много добро. Pro-Lact Slim Plus съдържа в себе си Lactobacillus bulgaricus, Streptococcus thermophilus, всички 21 есенциални аминокиселини, полезните пептидни връзки и действа чудесно на организма. А пък също така той е съставен от сурови кафени зърна, които пък са обогатени с хлорогенна киселина. Това е чудесно. Говорим за зелено кафе, нали така? Защото аз знам, че зеленото кафе също подпомага процеса на отслабване. И то, ако се използва по 5 пъти дневно, може в рамките на 8 до 12 седмици да свалим между 2,5 и 3,5 кг, което е доста здравословна норма. Да, това е чудесно. Изследванията все още продължават, но до момента можем да твърдим, че тези изводи са наистина правилни. Така че всички знаем, че е добре
да отслабваме здравословно, да се чувстваме добре и да се подготвим за страхотното лято, което ни предстои. Благодаря ти за цялата информация. Накрая само уточняваме, Prolact Slim и Prolact Slim Plus се взимат в комбинация за максимален ефект. Да, за максимален ефект се препоръчват двете заедно, добавени към диетата. Много ти благодаря за тази информация. Отново полезна и изчерпателна, Деси Славова. А Healthy Morning продължава. Останете с нас. Мой гост в студиото е професор Светлана Велизарова, началник на детската клиника в Белодробната болница Света София. С нея ще коментирам дали децата стават по-уязвими към коронавирусната инфекция или точно обратното. Здравейте, професоре. Добре дошла. Здравейте. В нашето студио. Да започнем с това. Виждаме, че периодично има разхлабване и затягане на мерките. Говорим за локдаун. Има ли такъв наистина в България и необходим ли е? По принцип винаги съм казвала и навсякъде, че има в епидемиологията и в инфекциозните болести си има правила. А ние тук, не говоря само за България, в световен мащаб започнахме да измисляме нови правила. В смисъл такъв, навсякъде се казва, че когато има инфекциозно болен човек, той се карантинира и се издирват всички контактни на този болен човек или максималния брой, ако не могат всички, и те се слагат под карантина. Сега ние, от началото на пандемията, започнахме да слагаме здравите лица под карантина. Защо аз нямам обяснение? Това противоречи на медицинското изкуство. Но така или иначе това се възприе в цял свят. Или не се вслушват политиците, или не могат да разберат, че става дума за инфекциозен тип заболяване, въздушно-капкова инфекция. Ние може да затворим всички по къщите като в затвор и тогава няма да има никакви болни. В мига, в който всеки излезе на улицата и започнат контактите, ще почне заболяването. То май така се случва вече за трети път, защото си говорим за трета вълна на коронавируса. Обаче, възможно ли е да се издират всички контактни на едно заразено лице? Това не е ли свързано и с правене на огромен брой PCR или антигенни тестове? Ами от една страна е това, от друга страна е с огромно количество човешки ресурс, който на нас ни липсва. Но вече е късно за това. Това трябваше да се прави, когато имахме 50-100 заболели човека. През март, ако си спомняте, миналата година беше така. Тогава какво направихме? Направихме дори и КПП-та. Защо? Нямам обяснение. Защото въздушно-капковата инфекция нищо не може да я спре. Каквото и да направите, това е въздушно-капкова инфекция. Тя се предава от човек на човек. Докато има живи хора, не преболедували, те ще я предават на други, заболелите ще я предават на други, а не преболедували. Но моята надежда е в това, тъй като мина вече доста време и независимо от локдауните, вече доста хора са влезли в контакт с тази болест и ако си дадем малко зор и направим поне 500 000 вакцинации, аз мисля, че ще стигнем заветното число на групов имунитет. Защото това, което се дава в момента, го умножете по 6, 7, 8 и ще се окаже, че към 2 милиона човека, дори 2,5, вече са имали среща с този коронавирус. И като имунизираме още 500 000 примерно, ще станат към 3 милиона. И тъй като в България в момента не живеят повече от 5 милиона човека, още съвсем малко ще ни е нужно, за да стигнем така наречения колективен имунитет. Умножавате официалните данни за преминалите не, през коронавируса? Не, аз ги умножавам, така ги изчисляват епидемиолозите, добрите по света. Аз нямам претенции да бъда епидемиолог, но по принцип така наречената скрита заболеваемост при тея болести обикновено е минимум 6 пъти повече. В едно друго свое интервю чух, че казвате, че се стига до нагнетяване на напрежение. Защо мислите така? То се стигна до нагнетяване. Какво имате предвид? Правилата за бизнеса или както казвате това, че всички може да сме здрави, но сме затворени вкъщи, не ни е позволено да излизаме? Или по-скоро психологическият фактор за това, че ни затварят, нямаме възможност да ходим толкова при близките си? Не. Най-страшното е страха. Човек може да не умре от COVID, но може да умре от страх. Затова са пълни болниците ни,
моят опит като лекар, защото освен педиатър, аз съм и пулмолог, и от близките, които лекувах, мои близки, които не са малко по брой, на тях им е нужно да им се обясни всичко точно, да им се обясни, че трябва да спазват много точно мерките, които се взимат и да се наблюдават всеки ден. И за мое щастие, може би, или за късмет, не знам, а може би така е трябвало да бъде, моите близки, познати, роднини и така нататък, които съм наблюдавала и лекувала, нито един не стигна до болница. Независимо от това, че някои от тях бяха така на възраст на 60 години, която е по-рисковата възраст. Тоест, ако имаме контрол и наблюдение на самото заболяване и най-вече болният да знае, че ти се интересуваш от него и може да те потърси по цяло, всяко време на денонощието, и му вдъхваш спокойствие, това е достатъчно. Но тъй като по телевизията непрекъснато се говори колко е страшна тази болест и в мига, в който един човек види положителния си PCR, той счита, че това е смъртна присъда. Защото се създаде впечатление, не че 80-85% безсимптомно боледуват или съвсем леки симптоми, и само 3% от всички стигат, може би, до интензивно отделение и те задължително имат някакви други заболявания, а се създаде впечатлението, че 80% умират. И поради това хората много се страхуват. Представете си един самотен човек в къщи с положителен COVID, който не знае на кой да се обади, логично е да пожелае да постъпи в болница. Той там се чувства по-сигурен. Или поне да се оплаши. И може би да преувеличи дори симптомите, които има. Ами не, дори да няма. Той се чувства по-сигурен в болница по простата причина, че дори да е с леки или средно тежки симптоми, които могат спокойно да се лекуват вкъщи, той се чувства, там има кой да го види. А вкъщи няма. Просто не се направи такава организация да има кой да се грижи за тези хора. Вие като пулмолог смятате ли, че вече за всички генетични линии, варианти, за които говорим на COVID-19, в какъв процент различните от тях засягат белия дроб? Всички засягат белия дроб. А има ли по принцип, хора? Има ли такъв процент? COVID-вируса има така любими места. Това са белия дроб, сърцето и бъбреците. Как да наблюдаваме белия си дроб след прекарана коронавирусна инфекция? Ако не сте имали пневмония, защо да го наблюдавате? Ако, например, сме имали кашлица, аз давам и себе си за пример, защото аз го изкарах със съвсем леки симптоми, но кашлицата беше един от симптомите и така, може би най-сериозният и най-продължителният. Какво трябва да се направи в такъв случай след това? Рентгенова снимка? Ама гледайте, следете собственото си тяло, то ще ви каже болна ли сте или не. Като тичате, задъхвате ли се? Като ходите, задъхвате ли се? Еми да. Но това да имате нещо на белия дроб, имайте предвид, че белия дроб е огромен по обем орган. Така че ако не е бил засегнат или малко засегнат, като всички органи, той може да се самовъзстанови. Няма опасност. Защо всички да си правят снимки? Това е някаква масова психоза, защото се втълпи, че много бързо се прави пневмония. И сега всички хора, които не са постъпили в болница, ходят и си правят на третия-четвъртия ден компютър томография. Защото това се някакси много афишира. И въобще, за да се лекува един болен и една болест, трябва спокойствие и знание. Мислите ли тогава, че част от тази масова психоза е и масовото пиене на антибиотици? Да, естествено. Някои си ги само предписват. Въпреки че ама не, някои се лекуват по Фейсбук, защото протоколите, които излязаха още в Германия в началото, веднага бяха пуснати във Фейсбук. И хората, като не могат да се свържат с общо практикуващия си лекар, веднага си самоизписват лекарства. Въпреки че навсякъде се повтаря, че това е вирусно заболяване и няма ефект от предписания антибиотик до петия ден. Защото до петия ден, със сигурност, седмия дори, това заболяване е само вирусно. Вече на фона на това, ако протича по-тежко, може да се развие пневмония, която е интерстициална, към нея да се насложи бактериална
и да се получат и другите осложнения, но в началото въобще не е необходимо прилагането на антибиотик. Да не говорим, че и два, да не говорим, че имах случай за 8 дни 5 антибиотика. Какво се случва в организма, ако се изпият 5 антибиотика в рамките на 8 дни? Нали ви казах, организма е едно един брилянтен компютър, който въпреки нашите глупости успява да се възстанови. Да поговорим сега за COVID при децата. Вече стана ясно, че повечето от тях го карат безсимптомно, но все пак, кога родителите е добре да потърсят лекарска помощ? Тогава, когато детето има продължително време висока температура, започва да се изморява и когато детето кашля и се задъхва. Това са симптоми. От една страна, че белия дроб страда, от друга страна, че страда сърцето. Но по принцип, естествено и при деца, при които има други хронични заболявания, те са в най-голям риск, както и децата с наднормено тегло. Това се отнася и до възрастните. По принцип се оказа от всички изследвания до сега по отношение на COVID, че най-отежняващо болестта е наднорменото тегло. След това идват хроничните заболявания, белодробни, сърдечни и прочи. Това е проблем, защото знаете със сигурност по-добре от мен, голяма част от децата в България са точно с такива показатели. Точно така. Ние сме начални места. И затова тези деца, за които се говореше в Пирогов, че са приети, са точно деца с подобни проблеми. Това са деца с осложнения след COVID. Не с тежко протичащ COVID. Тежко протичане. А подмлади ли се COVID вируса? Говори се за това по време на третата вълна, че все по-млади хора, включително и деца, хора под 18 годишна възраст, се заразяват. Той преди е бил... Ама те всички се заразяват, разберете го. Значи протичането на COVID безсимптомно е в 85% от случаи. Добре, разбират, че се заразяват. Да, разбират, че се заразяват. В много случаи се получава така. Родителите са COVID позитивни, правят на детето, въпреки че родителите не пожелаха да им се направят тестове на децата, за да се ориентираме за скритата заболеваемост. Сега масово правят тестове на децата си и като видят COVID положително, полудяват. Детето няма никакви клинични данни. И ако не е бил родителът COVID позитивен, той никога не би му дошло на ум. Но те почват веднага снимки, ходене по лекари, даване на лекарства, защо нямам никакво обяснение и така. Естествено, че ще има и по-млади хора с средно тежки форми на заболяване, но изключително рядко, изключително малко са младите хора, които стигат до интензивно отделение. И независимо, че казват, нали, че са здрави и така нататък, никой от нас не знае какво има под видимо здравото ни тяло. Ясно ли е вече дали децата заразяват възрастните или се случва обратното? По-скоро обратното. Така да, ли? Да. Оказва се, че колкото по-леко прекарваш заболяването, толкова по-малък е вирусният ти товар, което значи, че ти излъчваш при говорене, при кашляне, при кихане много по-малко количество вируси. И оттам нататък възможността ти да заразяваш е много по-малка, защото всъщност да се заразиш зависи от това колко дълго време си бил заедно вирусно болен, колко е самия вирусен товар на този, който те разболява или ще те разболее, и колко голямо е пространството, в което сте били заедно. Понеже сега отново ви връщам към това, говорим си за различните варианти. Има ли различни симптоми при тях, при децата? Никъде, нито при деца, нито при възрастни. Симптомите са много разнообразни. Значи, в повечето започва като грипоподобен синдром, но за разлика от грипа, при COVID-а не е така внезапно, защото при грипа може да кажа 4,15 ме втреси и дигнах 40 градуса. Докато при COVID-а 2-3 дена всички съобщават, бе, не ми беше нещо съвсем в ред и така нататък. После дига температура, тази температура може да продължи по-дълго и някой приключва с това. Някой в този период само им се появява хрема и толкова.
Тогава може ли да е рязко влошаването и при децата, защото има такива случаи и при COVID-19? Ама естествено, при всеки един човек може да настъпи рязко влошаване по простата причина, че COVID-вируса води до така наречения васкулит, т.е. възпаление на ендотелиума на най-малките съдове. Оттам нататък вече се получава повишена възможност за тромбози с всичките възможни осложнения от това. Професор Велизарова, прекъсвам ви за кратка пауза и след малко продължаваме приятния разговор с вас в студиото. Добре. Изключително важен за нашите зрители. Healthy Morning продължава само след малко. Останете с нас. Вие сте с Healthy Morning. В студиото е професор Светлана Велизарова, началник на детска клиника в Белодробната болница Света София. Професор Велизарова, преди прекъсването започнахме да говорим за това дали децата са уязвими повече към последните генетични линии на COVID-19. Вие казахте, че не. Достатъчно ли е родителите, когато усетят някакви първи симптоми или осложнения, да се обадят на лекар, да закарат детето си в болница и това да предотврати последващото развитие на инфекцията? Това се отнася не само за родителите и децата, това се отнася и за нас, възрастните. В болшинството случаи, които се осложняват, поне до този етап, са на хора, които прекалено дълго са се самолекували вкъщи и прекалено късно отиват в болничното заведение. При това положение се увеличава много възможността това заболяване, осложнено вече, да свърши с фатален изход. Казваме, че при повечето деца протичането е безсимптомно. Да. Възможно ли е обаче последиците да са по-тежки от самото прекарване на инфекцията? Ами, мисля, че много ще се изследва този COVID, много ще се говори за този COVID, въобще за пост-COVID синдромите. Нали, при децата така наречения синдром на късно възпаление протича с много видове изменения, включително то много прилича на една болест на Кавазаки, която е всъщност точно васкулит. Някои от децата също правят миокардити и перикардити. Миокардит е възпаление на самото сърце, а пък перикардит е възпаление на турбичката, която убива сърцето. Всичко това са доста така свързани с голям риск заболявания, които естествено трябва да бъдат наблюдавани от специалисти. Но в общи линии в България този тип осложнение е пренебрежимо малко спрямо общото количество преболедували. За мултисистемен възпалителен синдром ли говорим? Да, точно така. Като уточняваме отново, че е много рядко състояние, много рядко осложнение след COVID. Точно така. Все пак, за какви симптоми трябва да бъдат бдителни родителите, след като децата им са прекарали инфекцията? Ами то е много драматично. Започва с много висока температура и по принцип това, което е най- така, плашещо в случаите с симптомите от страна на сърдечно-съдовата система. Детето почва да се уморява, пулса му нараства и така нататък. При всички тези случаи това не може, това е осложнение, което не може да се пропусне от родителя. Разбирате ли? То така алармира, че няма начин веднага да не отидат на лекар. Има ли някаква възрастова група, в която най-често се случва това на децата? Това се уточнява сега, въпреки че има в някои публикации говорят дори за деца под една годишна възраст. Бебенца. Аз лично това нещо не съм го видяла, но се пишат за тези неща, така че ние не можем да ги пренебрегнем. Но въпреки всичко, нали знаете, че медицината е наука на доказателствата. В медицината една година е като една минута. Толкова много още неща ще се разбират те първа за това заболяване, че да бъдем така много ултимативни, аз специално не бих посмяла, нали, да отрежа и да кажа това е така, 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 защото може да, не, да се окаже накрая, че не е точно така. Има ли подходяща терапия за деца, които са прекарали COVID-инфекцията? За COVID-инфекцията няма подходяща терапия. При нея терапията е само симптоматична.
Аз говоря за пост-ковид синдрома, за COVID да не се стигне до синдрома се лекува както един възколит. Там си също си има протоколи, има такива неща, но етиологично лечение, т.е. да унищожим причинителя на това заболяване, за сега няма. Дават се големи така надежди на едно лекарство, което се говори, че до края на годината може да влезе в употреба, да се надяваме, че ще е така, което ще спира репликацията на вируса, т.е. ще спира размножаването му и оттам нататък вече нали, фактически ще лекува, както някои медикаменти имаме, които като се дадат в първите три дена от заболяване на грип, знаете, че имат вероятен успех. Защото в момента няма конкретен протокол, по който се лекуват, дори с хоспитализираните с COVID-19, доколкото знам. Има протокол. Има ли, но той за всички болници или еднакъв? Ами, в България. Да, за всички. Вижте какво. Всеки човек е неповторима индивидуалност. Ако аз и вие се разболеем с еднакви симптоми, и дори имаме еднакво насищане на кислород на кръвта, не значи, че ще ни лекуват еднакво. Тоест, аз съм възрастна, а вие сте млада. Това е първото. Второто, имунната ни система, какви други подлежащи заболявания имаме и така нататък. Но в общи линии има протокол на кой етап с какво да се лекува. Има ли изследвания, които установяват колко дълго трае имунитетът при децата след прекарана инфекция? Няма изследвания въобще на никой колко дълго продължава имунитет. Опитваме се да гадаем. Тези изследвания може да бъдат по-ултимативни след 5-6 или 10 години. А по отношение на ваксините от компанията Pfizer обявиха 100% ефективност на ваксината им при деца. Според вас трябва ли да се имунизират деца? Според мен трябва да видим кога ще настъпи поне в една държава, този така наречен колективен имунитет. И тогава вече да се изследват децата, това примерно в България няма как да стане. Виждате родителите как роптаят срещу тестуването. За да установим примерно това, ние трябва масово да тестуваме всички деца, за да видим колко от тях са преминали през това заболяване безсимптомно, и на колко от тях се налага вакцинация, ако се налага такава. Но както виждате, децата са буквално единици, които достигат до болница. И има мнение, че много от тях просто са прекарали. Аз в самата си практика съм виждала сега, родителите са болни, детето примерно един ден с хрема. Самите родители казват, ние ако не сме болни, на ум нямаше да ни да дойде, че детето ни е болно. И това е. При тях така протича. И много пъти в семейството детето може да е било болно и да не е разболяло близките си. Казах ви поради каква причина. Да, и ще продължа за тези съобщения на компанията, конкретно Pfizer, за имунизация на децата между 12 и 15 годишна възраст. Всъщност има ли разлика? В момента се правят тези изпитвания. Да, а има ли някаква разлика в годините? Има разлика. Пубертетната възраст е най-странната възраст в човешкия организъм. Това е една преходна възраст, когато децата нито са деца, нито са възраст. В организма има един хормонален бум. Организма се настройва към едно друго ниво на развитие. В този период е доказано, че много спада имунитета. И това е причината, в която все повече се говори, че пубертетната възраст трябва да се разглежда като отделна група, дори спрямо различните заболявания, а не да влизат в категорията деца. Значи децата са тея до пубертета, да кажем до 11-12. След това стават юноши. Имаме ранни юноши до 15 години и от 15 до 18-19 така късни или зрели юноши. А заболяването във всичките тея периоди може да протече различно. Но наистина те правилно са се ориентирали тази възраст по принцип е рискова за всякакви заболявания. Между 12 и 15 не случайно да. Се правят проучвания точно на тази възраст. Да. Ще се правят ли според вас? Има ли информация и за по-малки деца? Не, мисля, че има такива
опити, но по принцип, за да се работи върху деца, да се направи някакво изследване върху деца, това е изключително трудно. Там етичният кодекс е по-различен, информирани съгласия, специални трябва на родителите. Много трудно се набира подходящата група. Но за пубертетната възраст аз съм съгласна, но изследването ще излезе не по-рано от до година. А дали имунният отговор ще бъде еднакъв или ще, както при възрастните ще ни кажете, на информационната РНК ваксините, РНК-овите ваксини и векторните ваксини? Трябва да видим. Не се знае. Трябва да видим. Пак ви казах, медицината е наука на доказателствата. Не мога да ви кажа, трябва да има поне 1, 2, 3 изследвания и то на голяма бройка хора, за да се убедим. Но тези изследвания са много трудоемки, да не говоря, че са страшно скъпи. Изследвания на клетъчния тип имунитет, който точно се засяга при COVID-инфекцията. Хрумва ми един друг въпрос. Видяхме, че вече и в България, и в глобален мащаб няколко жени с поставена ваксина родиха бебета с антитела. Други път, които са прекарали по време на бременността инфекцията, също родиха бебета с антитела. При тези бебенца, които са родени, защитени, колко време може да продължи имунитета? И това ли не знае? Кой ще ви каже? И това не знае. Ами, те сега са родени, тея бебета. Трябва да ги наблюдаваме минимум 2 години, да ви кажем колко дълго. Пак, същото ли е като при възрастните? Най-рисковите групи са деца, които имат, вие казахте, хронични заболявания, но проблем с сърдечно-съдовата система, да, белодробни заболявания, диабет. Да, генетични заболявания, диабет, затлъстяване, метаболитен синдром и така нататък, бъбречна недостатъчност, всички хронични заболявания, онкозаболявания. Често ли се правят PCR тестове на деца от родителите, защото това не, е свързано и с темата? Не, сега тестове за... се правят, има си от аптеката бърз тест и се правят бързите тестове, които първо са по-евтини, доста по-щадящи според родителите, въпреки че PCR-а се взима по същия начин, но след като почнаха да говорят в БГ Мама и други такива чудесни сайтове, че при взимане за PCR може да ти влезе в мозъка. Разбира се, че хората се така много оплашиха. И тъй като предпочитат да се информират в социалните мрежи, отколкото да вземат да просто прочитат как се взима PCR. Вие преди малко го нарекохте роптаене срещу тестуването. Защо мислите, че се получи тази реакция от страна на родителите? От незнание. Когато имаха възможност масово да тестват децата си. От незнание и от това, че българина винаги на всичко първо казва не. После го обмисля и може да каже да. Това не е народопсихологията. Мислите ли, че е правилна мярка отварянето на училищата? Да. Те не трябваше да бъдат затварени. Те бяха няколко пъти вече. Естествено, децата са учили не повече от 3 месеца. След време може да забравим за ковида като заболяване, но десетки години няма да забравим за COVID-поколението. Какво ще рече COVID-поколението? Какви могат това да бъдат дълготрайните ефекти върху деца? Това поколение, което ще има хиатуси, т.е. дупки, не само в познанията си, в социалните си умения, в контактите си и в много други неща. Чисто психологически, как влияе на децата по-дългото оставане вкъщи? Губят ли някакви социални умения за този период, в който вече са пропуснали децата по принцип с тези устройства, с които се непрекъснато не само губят, те не създават социални умения, но училището е единственото място, в което може да ги научи да говорят помежду си, без да седат един до друг и да си говорят чрез телефона. Това им се отне. И поради тая причина психолозите ще имат много работа от тук нататък. С кои деца обаче? С юношите или с по-малките деца, които са в начален курс? Децата в първи клас, например, са много травматизирани. Те обаче прекараха по-малко време вкъщи в сравнение с по-големите. И въпреки всичко, тези, които са вкъщи, децата имат нужда от себеподобните си. Децата заобиколени от възрастни не израстват така, не израстват деца като всички останали.
Достатъчно е дори в първи клас, като ги наредат по чиновете, като влезеш, веднага можеш да разпознаеш децата, които не са ходили на детска градина. Дори по държанието им на първия учебен ден. Така че социалните умения са нещо ужасно важно. Ние не обръщаме внимание де-факто на това, но човек няма ли социални умения, той фактически няма начин да се справи добре в живота. Как се отрази на децата и дългото стоене вкъщи с родителите или с баба и дядо, дори с детегледачи? Лош. Еднообразието убива мозъка. Можем ли да намерим и нещо положително от това? Например, че семействата се сближиха? Някой. Че децата прекарват повече време с родителите си? Някои се сближиха, други не. А вижте какво, по принцип е монотонното, еднакво състояние за дълго време, дори сред любими хора, това потиска. Нали, на всеки човек в един момент му се иска да смени, дори да иде в другата стая, дори да излезе навън, да види, а децата страдат още повече от това, да видят приятелите си, дори да си говорят глупости, които им се забраняват вкъщи. А какво бихте казали за това редуване? Две седмици или три седмици съответно да учат едните класове, след мога това да го разбера. Другите? Нямам обяснение. Защо? Има ли смисъл въобще от това? Няма смисъл, затова ви казвам, че не мога да го разбера. Защо точно две седмици, а не три или една или един месец? Никой не е дал медицинска обосновка на това. Това са някакви решения, които някой е казал, но защо? Аз до сега не съм чула. В световен мащаб, според вас, има ли система, която най-добре се справи с тази пандемия? Система или държава? Държава. Система имам предвид правителство в някоя държава, което можем да вземем за пример. Швеция се справи най-добре. Швеция? Да, тя нищо не затвори. Да, но те се извиниха в един момент, че са направили грешка. Да, защото имаха доста, нали, така, голяма смъртност, но в момента смъртността в Чехия е най-ниска в Европейския съюз, да не кажа, че и в света. Заболеваемостта е, мисля, че 30-40 на ден. В Швеция? Да. Да. Вие като експерт можете ли да направите прогноза кога ще утихне тази пандемия? Кога можем да очакваме? Защото някои казват до края на 2021 година, следващата година, не още тази година се надявахме да е по-спокойна, пък виждаме, че почти половината мина и сме отново когато затворени. Когато целият свят придобие колективен имунитет, т.е. 70% от световното население преболедува или се вакцинира или каквото и да било друго. Така че това няма да стане по-рано от 25-6 година, въобще ако стане тогава. Но специално за България и Европейския регион, аз мисля, че до края на тая година, почти съм убедена, че ще има есента нова вълна, която няма четвърта. Да е така, да, защото ние много закъсняваме с вакцинирането, така че няма начин да няма. Този вирус е като повечето така наречени зимни респираторни вируси. Те са най-високи януари-февруари, март-април почват да спадат и след това октомври-ноември пак се дигат нагоре. Те се движат като синусоида. Нали, по принцип никога не изчезват, но през лятото намаляват толкова малко, че са пренебрежимо малко, за да им обръщаме каквото и да било внимание. Извън пандемията, професор Велизарова, какви са проблемите на детското здравеопазване в България? Предполагам, че няма да ни стигне времето, но може ли да изброите поне най-сериозните? Проблемите на първо място, това е човешкия фактор. Много малко млади колеги искат да работят педиатрия, защото това е най-нископлатената специалност. Педиатрите в България, болшинството си са над 55 години. Т.е. след около 5-7 години в България, като се пенсионират тези хора, ще останат толкова малко педиатри, че аз това казвам на младите колеги, ще се бият за вас и ще ви предлагат каквото си пожелаете. Другото, което е това, което е за всички останали, така или иначе, нашия труд, всякакъв медицински труд, не знам дали знаете, той не е устойностен.
всичко, което е остойностено и ни се плаща за това, че лекуваме болните. Никой обаче не ти плаща за това, че си излекувал добре един болен. А ти плаща за това да имаш болни. Аз като лекар, това е против моя морал, тъй като съм потомствен лекар, не може да ми е приятно да трябва да настанявам болни в болница, за да имам заплата. Аз мога да съм щастлива тогава, когато настанявам малко болни, защото съм си свършила добре работата. И последното е, че няма национална детска болница. И се съмнявам, че някога ще има. Защото аз бях стажант лекар, когато бях на първата копка на детската болница. Защо няма? Сега съм пред пенсия и е така. Защото въобще медицината е много скъпо занимание. Става дума, ако искаме да я направим такава каквато е, а не да реализираме едни пари, вече има много нови неща по отношение, дори как трябва да бъдат стаите, как трябва да бъдат ситуирани. Вие знаете ли дори, че и в най-новите детски отделения и в частните болници, ако не си в VIP стая, легло за родител няма. Те стоят на столове или са в леглото с децата си. Независимо на колко години е детето. Независимо на колко години е детето. И това е всички апаратури и така нататък за една детска болница. Да не говорим, че една детска болница задължително трябва да има много зелена и паркова площ. Трябва да бъде на павилионна система, защото влезе ли една инфекциозна болест в една сграда от 12 етажа, тя ще иде от първия до последния етаж и ще затвори цялата болница. Ако е павилион, този павилион се отделя, всички останали функционират. Още има много неща, но за съжаление, когато се решават тези, за мен, много важни проблеми въобще за нашето съсловие, никой не ни пита. Те се решават другите. Това може да се приеме и като призив, да ви питат повече. Точно много ви благодаря и за финала, и за целия разговор. Изключително приятно ми беше, професор Велизарова. Благодаря и аз. Професор Светлана Велизарова беше мой гост днес. Останете с програмата на Код Хелт. Довиждане и до следващия път.